Здравейте, приятели! Добре дошли на моят YouTube канал Магията на Вселената. Казвам се Силвия и днес за вас ще попитам картите Таро какво да очаквате в първата седмица на юни месец. Нека да видим как ще започне месеца за вас. Петица жезли. Месецът започва с някакъв конфликт. Вътрешен или външен. Очаквайте някакъв конфликт, неразбирателство и предлагаме да поясниме, защото трябва да видим с какво ще бъде свързан този конфликт. Най-вероятно този конфликт вътрешен ще бъде свързан с някакво решение, вече взето решение от вас. И в това решение може би ще има някакво несъгласие, свързано с други хора, чуждо мнение и вие ще бъдете разколебани относно това решение. Затова и този вътрешен конфликт. Предлагам да изтеглим още една карта. Все пак. Според картата, колелото на вашата съдба ще се завърши на юни. И ще ви донесе нещо ново. Отваряне на нови врати с нови перспективи и нови изживявания. Начало на нещо ново. Движение във вашия живот. Да поясним с какво е свързано. Разрушената природа. Това е нещо, което ще се случи внезапно, което ще промени изцяло нещата, такива каквито са били до сега. Нещо, което ще дойде неочаквано за вас. Ще се случи абсолютно неочаквано. И според тези две карти, които изтеглихме, нещо старо ще си отиде от живота ви, ще дойде нещо напълно ново, с нови перспективи и ново начало в живота ви. Според тези две карти, нещо старо ще си отиде от живота ви и ще дойде нещо напълно ново. Може да сте разочаровани, но това ще бъде за ваше добро. Един нов етап в живота ви. Идва в началото на юни. И още една карта за първата седмица на юни. Краля на жезли. Прекрасна карта. Най-вероятно ще имате взаимодействие с човек, който е ярък, действен, човек енергичен, отличаващ се от останалите, интелигентен, човек, който преди всичко е човек на действието, или вие ще се чувствате в тази енергия. Ще сте изпълнени с нови идеи, ярки, ще действате с замах, за да изпълните своите мечти и желания. Ще взаимодействате с много хора, ще имате много контакти, ще искате да изпъкнете и да демонстрирате себе си. Внимавайте! Това е картата на избухливия крал. Внимавайте да не засегнете някого с думи или действия. Това беше от мен за началото на юни. Желая ви един много хубав месец, изпълнен с много хубави неща. Довиждане и до нови срещи. От мен Силвия.